в предни позиции, просто да връщат назад към Бубакар Гае. Джемили, 2 на 0 за сините. Джават Ел Джемили отново сред голмайсторите за тима на Левски. А комфорта, който си осигурява тима, воден от Николай Косто, в 38-та минута изглежда се по-значим и доближава домакините до първа победа в FBET Лига на стадион Георги Аспарухов. Уелтън се стопка на фланга. Страхотно движение от страна на Джават Ел Джемили, който с първото си докосване нагласи топката достатъчно удобно на левия си крак, за да може с втория допир до нея да не остави никакви шансове на Бубакар Гае. Ивайло Найденов и Алан Диас в купум тръгнаха да спират Уелтън. И по този начин десният халфбек на черно-белите в днешната вечер и човекът, който в огромен процент от нападенията на сините отговаря за неговото подсигуряване, Алан Диас, бяха преодорани посредством само едно подаване на Уелтън след прецизния